доставям карго от Чаклан Хава и Уора. Сега отиваме и доставяме карготата на някъде, не знам, тук се е Чаклан Хава и Уора. Ще доставяме на другите места карготата в Roblox. Сега тук има някаква изненадка, да. Ето. О, май при. Да. Сега ще взимаме карготата, затова даваме така, даваме. Сега тук искаме едно карго. Едно карго, ако може. Да, сега откъде отиваме? От тук, много близо даже. Да, вземем от тук каргото и го сложим на дългото място. Да видим. Не излиза. Добре. Сега къде отиваме? Airport, Чаклан Ювара. Чаклан Ювара. Отива в Airport, Чаклан Ювара. Някой се зва карго. Абе, ние, защо са такива хора, бе, само карго замислим. Добре. Толкова съм красив самолет. Обичам те, разбираш ли ме, самолет. Чак, махай, вале. Идва за карготата. На какво бе? Не бе, ще умра, бе. Умрех. Карготата умират, разбирате ли ме? Те умират. Умрява. Ще се телепортна. Не. Чакай. Сега, тук взимаме си първо. И път ще направя джобче. Искаме, значи, самолета. Спалвам само, не виждате много видно. Спалвам самолета ми. Тук взимам карата, вземам скача. Аеропортен преграунд. Значи ще в тебе, това ще дойде. Айде. Пи пътъка. Пи. Ви, право само. Пиви. Филиповци. Здравейте, правя това видео от Филиповци, така че малко шумно. Да. Да, малко така. Може. Има такива шумове, но ще спра моите хавайовалийски. Бая съм бърз, бе. Ей, какъв самолет има. До 400 на бълмана разбираща. Чаклих се. Here we. What the fuck? Добре, стана. Сам не се хвали, бай. Хвали не се. Тогава ще намалим, тогава ще му се хвали, но. Малко. Ето. Абе, 5 часа не мога да паркирам на място. Как се стана, не мога да паркирам. Айде да даваме. Си. Сучо. Да, сега успяхме, сега гледай. Уху! Така и тук казвам Z. Ама Z не е толкова добре. Махам Z, да, и така се продължа. Аз така да го правя Z, ще се го направя така просто. Да отида чак до там и затова ще... Така си хода. Ето, идеално. Отивам си.
알렉산더를 이기세요. 됐다. 역시는 그리다 어디 허이니 Tapi dia putih tu rasa tak. Faham zeta ye hayde. Are давай teraz низаме. И Ого, да умница. Аз иначе тук бая. Силно ще се чакалиме, да. Бяхме и сега малко забавя. Но това ще забавим, докато ще не можем да забавим. Защо става така? Yeah, baby! Ще отида чак до там, но няма да успея, май ще отива малко. Аз с 90 прича, аз с 90 да мина този 5 метра. Спирате ли? А? Спирате ли? Даже една кола. Верно tako je. Oh, ти же съм много малко, защото е 15. Пи. Here we are. Но се побуда. Като хода назад. Пи, беби. Yeah, baby. Не толкова бързо, не толкова. Колко ще стигна там? Не повече. Не повече, не повече. Си. Не успях. Малко на такова и... Си. Не, бе, Филип. Филипов ти... Не. Happiness без вирус. Ние сме хапита и сме бири. Чатай раса. О, оставих каргото вече. Ани, мани. Ара, чао.